Господин Димов, старт на подготовката. Какви са целите, които поставихте пред момчетата преди нейното начало? На първо време им пожелах да са здрави, защото знаете в какво време живеем и наистина здравето е най-важно. И пак само тези, които са изкарали болестта, знаят за какво става въпрос и тогава наистина се оценя, че наистина здравето е най-важно нещо. Всичко друго им казах, че ни предстои много работа. Доста тежка ще бъде подготовката, доста тежки ще бъдат физическите натварвания. И съм убеден, че ще подготвим отбора по най-добре. Клиширани приказки от това, играем мач за мач, 14 финала и тем подобни истории въобще няма да ги употребявам. За мен е важно отбора да е готов да играе футбола, който искам аз да играе и да се подготвим физически, тактически със сигурност ще се подготвим добре. Това е което им пожелах за мен. Вижда се, че и е показателно, че когато работиш, най-накрая береш плодовете на труда си. Споменахте футбола, който искате да играе отбора. В края на есения дял доближихте ли се до него? Естествено, че винаги има какво да искам. В края на есения дял направихме доста промени в игровата схема. Това, което аз на футболистите винаги съм казвал и из годините, още когато бяхме предните години, когато бяхме във втора лига, се опитахме още тогава да вкараме играта с трима централни защитника, но последните мачове успяхме да играеме по този начин, по който искаме. Естествено, че се съобразяхме спрямо противниците, с които играхме и избирахме тактиката, която трябва да изиграеме двубоя. Така ще бъде за напред. Ние работиме за да сме гъвкави, нали, за да може спрямо противника да избираме най-доброто, което да излезем да играем. Изпълнителният директор Румен Димов каза, че съжалява, че е приключил есения полусезон, точно когато сте набрали инерция. Вие съжалявате или ще може ли да я задържите пък за началото на пролетния дял шампионат? Принципно да, защото отборът беше подготвен физически да изкара и още един месец. Естествено, че съжаляваме, но това е календара на годината. Ние знаехме, че трябва да че ще има прекъсване. Естествено, че ще задържиме. Аз съм убеден, че дори с трансферите, които правим в момента, не сме стигнали още на тази приказка, но ще дигнем нивото на отбора и естествено резултатите ще бъдат много по-добри. Какви футболисти очаквате и ще успеете ли да вземете тези, които вие искате? Очакваме поне още 4 футболисти да привлечеме. В момента разговарям с тях. Това са хора, футболисти, които имат договори с други отбори, така че в момента не е желателно да споменавам имена. Естествено, и млади футболисти, преговаряме с 2 млади футболиста и мога да потвърда, че понеделник, вторник се очакват да пристигнат поне 3 от тях. А предстои ли още с още футболисти да се разделят, освен тези 4, за които вече е ясно? Единствено, ако получим някаква много добра оферта за наш футболист, защото ние с тези футболисти, които сме се разделили до сега, аз това им казах на момчетата, ако се качат горе при мен пред таблото, ще видят и отговора на причината, защо сме се разделили с тях, като изключиме Трайо Грозев, който е на 36 години и получи оферта от Австрия. Всички други, ако им събера минутите изиграни, ще са 130-140 минути изиграни за 17 мача, което е много малко и причината съм сигурно аз, че не съм ги пускал. Аз, според мен, те трябва да търсят причината в себе си повече. С най-добри чувства, пожелавам им успеха в футбола и в кариерата нататък. Знам, че могат, но трябва повече да се трудят. Нищо даром не идва на в този свят, така че за мене, аз като треньор съм постъпил правилно и съм дал на всеки колкото минути трябва да играе. Естествено, че като гледаш от твоя гледна точка, може да не си доволен и да се преценим, че заслужаваш повече. За мене, по моя преценка, това съм им дал като минути и мисля, че правилно решението, след като примерно съм си изпълнил целта на полусезона.
Обявихте изключително силни контроли срещу отбори от FBET Лига. Не се ли преценявате, че може да стигне пък до неприятни резултати, които да повлияят психически най-вече на момчетата? Ако следите отбора на Созопол, ние в паузата за националите, ние играхме с Лудогорец, първи отбор, който беше първи отбор. След това Берое бяха на първо място, играхме с Берое. След това Черноморе. Ние търсим отбори постоянно да играем с по-силни отбори, да се мерим силите, да се показват нашите футболисти, да дават максимума, за да може и те... То това е шанса и късмета да покажеш на по-добри отбор, че заслужаваш и ти да получиш шанс в първа лига. Плюс това, аз не искам да се заблуждавам да играя с отбори, нали, моето уважение към отборите от трета лига и от, нали, по-надолу, да бия с по 5-6-0, да имам някакъв комфорт и да си мисля, че всичко ми е окей, да се заблуждавам. Били сме и в този момент, когато биеш с по 5-6 гола и после като почне първенството, ти е много тежко. Така че предпочитам да падам, да виждам къде ми е проблема, да си виждам грешките, да ги отстраняваме в този месец, който играем, отколкото да се заблуждавам. Ние играем с тези силни отбори, поимано по тази причина. Нали? Ние ги търсихме, смисъл такъв, че както и те не търсят, примерно, те да си отиграват някои неща, така и ние ги търсихме, за да може пък ние да си виждаме проблемите, които се появяват по време на играта.